Uma da três. Ще може ли да отворите само вратата отвън? Добър вечер на всички. Приятели да се видим отново на тържеството на децата по случай пролетта. Имаме една молба. Понеже днес е вече петък, края на деня, края на седмицата, децата са много изморени. Една молба за тази пълна тишина, за да не се притесняват децата. И понеже не са много големи, не говорят някой много силно, да може да ги чуете хубаво. Така, благодаря. И евентуално на сценария той ще ви подскаже къде може да се ръкопляска. Само се чуеш.
Боби. Мили родители, скъпи гости, добре дошли на нашето пролетно тържество. За вас ще пеем и играем, ще танцуваме и вам ще веселим. Пролета идва и дава живот на растенията природата. Майката дарява живот на най-скъпото на земята децата. Затова първата песен по нашето тържество е поздрав за нашите майки. Станете правички. Тази година животните и цветята спят дълбоко. Дали се успееш да ги събудиш? Аз всяка година успявам да събудя всички. Ще успея и сега. Аз ще и погаля, слънце ще ги огрее. И така всички ще събудят много бързо. Аз съм слънчо. Благодаря травички и цветя. Нека птички да запеят и да дойдат пролетта. Да проникнат всяко глънце. Всеки цвят да разцъфти. Аз съм пролетно до слънце. Ради с мен на слънце. Слънце е слънците. Скрей в небесата. Скрей ни бухицата. Скрей ни сърцата. Колко хубав е света, на вятъра с песента. Ставайте цветя от сън, майче топло стана вън. Ставайте от слънцето, слънце грее на небето. Започвам да се чудя, защо никой не се буди. Вятърка от цветята спят на топло в луковиските. Но ти духа е по-силно, продължава да ни галиш по глависките. Така всички се събудят.
Ох, колко ми се спи. Не може да зима вече да спи. Скам бак се сън. Всичките е сута, аз от сън. И на мен ми се спи мена. Съвсем сама. Аз съм пролетната хубавица. Не, романата царица. Аз съм малко кукураче, на лалечето съм браче. Разнасям охрана и черно, шпетено будно. Шапелото полесам аз, умея да танцувам малш. Защо моята рокичка са тъпели, ладост се изпълни вашите души. Работи го, какъв е този шум, нещо чувам аз навон. Не се задате какво е това, меца с мецетата хъркат без голова. Ставайте сънници, стига слънце, гората се е разбудила напред. Моите маниски, не можем да будем самички, чакаме мама мечан, да се измъни по земята. Айде, мама, отида сама, че гората се е разбудила навън. Я очите плътни през зайчето на ние се събудихме, а другите къде са? Бях и ешко в пещерата, но затворена му е вратата. Много съм се става, дори носа не си подава. Тази година е така, успа се цялата гора, да събуди нещо с песента. Поникнала е младата тревичка, чъпнали се и цветята. Кога е прекрасно да почвам да се трудя, да съби прасече, да направи кутенето в различния домат. Вижте, станали са всички. Цветята, животните, нежните тревички и черички. Може да посрещнем вече полета, че търпението не свърши вече от кога да я повикаме с песента.
Щълко, дълго крак и при нас пръски метал. Какво ни носиш тук от далечен топъл юг? Нося слънце цветя и ви водя пролета. Аз как се задържих за вас? Отдавна ли ме чакате? Отдавна те чакаме, мила пролет. Знаеш ли защо? Дойдеш и да раздадеш на природата твоите вълшебства. А вие знаете ли кои са моите вълшебства? Тук цялата гора знае твоите вълшебства. Но най-добре ги познава децата в втора група Калина. Чуйте ги! Слънцето изпраща своите лъчи по цялата земя. Мачите купоните на дърветата на баба и кошите да ни се пука. Валят топли пролетни дъждове. Изпод праста се показват тънки малки некри дръжички. Светята подавно попитат главички и очудено огледат всичко наоколо. Зяна шашилния вятър, отлитат и птички адил и усилено започват да стоят децата си, за да има къде да отгледат гостите. Загиват си топли своите води. За вас, дечица мили, за цветята са вещеви. За вас е вятъра с кората, който носи навред ръстата. Слушайте с наслада пролетните птички, за да сте радостни всички. Бъдете винаги с усмивка за уста и вземете всичката светлина на пролета. Да са добре. Хайде. Никола, държи яйца. Немаш? Хайде, не да ли нещо? Емо, да не тук на средата. Хайде, тишина. Слънцето вече гледа, кожанцето вече пее, а над нашите главички налетяха ластовички. Пролета дойде в гората и разцъфнаха цветята. Минзухар, пенчецко киче, теменушка да отиче. Чуроликат птички вече и се чупат надалече. А песента е пък се буди, две мънички пеперуди. Ето малката Калинка, кацнала на детелинка. С мравката се разговаря и крилата си разтваря. Бръмбърто стовчето спира, де поточето извира. Поздравява той челата, черна шапка в пилата. Тази планет хубавица, тук в нашата улица, чудеса са случила, за това не е било. Ето, че се втурна отведнъж пролетния весел дъжд. И в градината зашета, край чемши и лалета, край гърмойска паслека, всяко стръче, всяка вейка. Жълтите вече запяват, е стигнало на пролета. От дългата весела страна се втурнаха птичия глас. От дългата весела страна се втурнаха птичия глас. От дългата тръпнала стръмка обади се черния гост. Децата излязоха вънка, посрещнаха скъпия гост. Децата излязоха вънка, посрещнаха скъпия гост. Отпред, Дари. Дари, отпред.
Гледай ти каква поляна, цяла слънчица голяна. Бяла весела смяна, а с нея гъбка светлина обляна. Добро утро, гъбки червенушки, стъците самичка като куковичка. Излязме тук и чакам плоятния дъжд, по червената ми шапка, да се скрие баба мравка и връбчето и мишето, в разкълпилата каталуда, още заебали ли са. Влезва да превратя на пригивката под гъбне. Тръгна през гората стара, баба мравка към пазара, но не щеше изведнъж блисна много силен дъжд. Оле-ле, какво направя, че далече е пазара? Тялото се измокне, съм стиснала водотря. Тревожена се спря, гъбка малка тя се спря. По червената й шапка влезе бързо баба мравка. Дъжд по-силно запрощя, да си смъкнали крилца, се дотътри пепелютка и видя добрата гъбка. Бабо мравке с молба, тук при тебе съм дошла. Моля ти се приеми и да ти подпомиме. Хубаво на труска мила, аз се спам съм посланила. Тук е своята глава, тясно е, но ти е лап. Може би ще бъде тясно, между баба Мука и ясно. Към сърцето е добро, има винаги место. Пепелютката се мушна, оморената отпусна. Виж се мина, ето на, иска бързо прошумя. Ние добре сте дружки драги, тук на супичко прибрани. Ще ми сторите ли място, ще макар да стане тясно? Благодаря. И не щеше изведнъж поднестигва шляда, да завикнали крила и добра виркула. О, измокри се персата, натесаха ви кълцата. Мана се съберете, място ви ми да правете. Мама. Поднавести, високо. Поднавести се така. Високо. Поднавести се така. Много. Малко ви повторя. Но кого си сиротал? Сега бяга за да сам. Отсам. Да нищо. Айде. Мамо, скрити ме при вас, че за мен в този час лично ден ми изгората. Бавя аз по миризмата. Айде. Мравката. Айде. Хайде, остана се спием и зайчето на скрием. Че за него ми е зал, вижте как е пребледнял. Много ви благодаря. Так му свали да се скрие зайчето и вижте вие и да е никакъв нощен глас. Да минем покри вас, заю, баю в този час. Тук майко само чух, къде е този дълкруг. Никой тук не е минавал, как дъжд е завалял. Пък и дени ще го скрием. Ето виж, това сме ние. Лиса вяра най-скана, прека гъстата гора, тя на остри пагорби тръгна заю дълги. Ето. Симонка. Ето, че да стече спра, та си слънцето изкра. Наиграем, натанцуваме, на слънце да отуваме. Чуде се и аз се мата, как получи се това. Пях се май и песе тясно, се казваме пет и има място. Всички вие ме погледнете и добре се помешете. Що се случи изведнъж? Тук се смева с този
Хайде, Петърутката. Мирелата. Хайде малко по-назад. Малко по-назад. Хайде, бъде се тясно да си донесе. Хайде, всички, хайде, хайде, всички, до хопа, ръцете. Иха! Прете малко и парите. Хайде ли с нас да скачеш? Красайва няма да се качеш. Така. Всички. Хайде, Иха! Започваме села игра. хайде, Рикичката. И така на горската поляна голяма веселба настана. Песни, стихчета и игри, чао до късните зори. Чакай малко. Хайде, всички. 3, 4. Само Лори, много моля. Аз съм Малкия врабец, весела съм и певец. Цяла зима тук стоя и децата веселя. Цяла зима тук стоя и децата веселя. Чик, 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 Александра. Прозорчето намича и от клонче тича. Скача смело по снега и от тук не се боя. Скача смело по снега и Малки. добри дечица, дават листа, цялата за това оставя аз. Цяла зима тук живея, за това оставя аз. Цяла зима тук живея. Чик, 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 чик. И Цвети. Събра. Елена, София, дам знак. Не ми бил
Gledajte tam i slušajte. Spagna sono una bella regina sull'innamorata, tutti mi dicono stella, stella che mi dico stella. In Spagna sono una bella regina sull'innamorata, tutti mi dicono stella, stella che mi dico stella. Stella
заедно.